подкрепата на врати Диадорс. Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и може да ви изглеждам младолик, но всъщност съм на 93 години. Сега септември ще навърши 94. Да ви кажа, много съм притеснен за здравето си в последно време. Аз и като дете си бях болнав. Помня, че като бях на 12, спрях да ходя на училище, защото тук ми излезе една пъпчица. И тогава върлуваше някаква епидемия, не помня точно каква беше. Само знаех, че големите проблеми винаги идват от нещо малко и незначително и се оказах прав. Защото когато баща ми разбра, че не ходя на училище заради пъпчицата, ми плесна шамар. И това ми даде и начална скорост в обучението и така завърших училище след този шамар. В общи линии след това бях относително здрав, но не за дълго. На 79 годишна възраст ме заболя коляното, лявото. И аз съм модерен човек. Паникьосах се, влязах в интернет и проверих и се оказа диабет. Ляво коляно е признак на диабет. И от тогава съм на инсулин, по лично убеждение. Моят приятел и личен доктор ми казва, не е диабет, ето ти изследванията, всичко е наред. Аз му казвам, пич, влез в интернет, образовай се малко, не дай да говориш глупости. Преди няколко години пък се хлъзнах на терасата. През нощта търсих зелен сок и паднах от четвъртия етаж на ръка. И се притесних, защото усетих болка. Бързо отидах в Пирогов, направиха ми снимка и се оказа счупена китка. Прибрах се, плачейки вкъщи. Веднага отворих мрежата и първото, което ми излезе, остеогенезис имперфект, болестта на чупливите кости. Ад! Как се лекува такова чудо? Започнах да пия витамин D, селен, обаче то лошото не идва само. И така държах и накрая след 3 години запек. И аз отворих интернет в един форум, където имам много голямо доверие на хората, които го поддържат. И там си пишеш. Имаш ли запек, това е или бъбречна криза, или коронарна болест на сърцето, или аритмия, или перикардит, освен ако не е възпаление на плеврата, бронхиална астма или кръвотечение от носа. Кръвотечение от носа гледах дали имам, около 4 месеца следях дали има кръвотечение от носа. Нямаше. Затова само тази болест от възможните не съм лекувал. Тъмън се поуправих малко и злото не закъсня. Жена ми, тя е тогава беше на 78 години и един ден започна да киха, значи за цял ден киха два пъти. Аз сложих маска, целия се намазах с парафин, успокоих я, казах, че всичко ще е наред. Отидах да проверя в интернет, за съжаление се оказах прав. Или остра ревматична хорея, или херния, или камъни на жлъчния мехур. И в много редки случаи, но не, в никакъв случай не изключваме възможността за хипертония или хипотония. Отидах при нея, опитах се да съм концентриран и да не показвам слабост, но не издържах. Разплаках се и казах, ще се мре. В крайна сметка, колкото ме е писано човек, седнахме, спомням си, че си наляхме по една чаша червено вино и се загледахме в нищото. Но така и не умряхме. Нито тя, нито аз. Покрай мен обаче умряха много хора, мои близки приятели,
всякакви. И така през цялото време съм се тревожил за здравето си, за моето и за на жена ми. Ние затова и направим секс с нея, нямаме и деца, за да не хванем някакво венерическо заболяване и да умрем. И така сме си бездетни. Даже се оказа, че един мой приятел ме е вписал в завещанието си и така наследих една къщичка. И така решихме да се пренесем в къщата с жена ми, да си направим дечица евентуално. Вече в изолирана среда сме заедно от 74 години. Надали някой има някакво венерическо заболяване. И си се нанесихме в къщата и тъкмо да си направим дечица. И тя се срути при голямото земетресение, където отне живота на 92% от града, в който, където беше къщичката. Ние бяхме двамата сред оцелелите. Тогава държавата реши да ни компенсира. Даде ни пари за къщата, ние се върнахме в нашия си апартамент. И аз си казах, вече сме на достатъчно на възраст, да си почнем да си живеем нормално. Стига сме се притеснявали от болести, стига сме се бъхтали. Дай да ги изхарчим тези пари, да се повеселим, да някакси да се усетим като хора. И тъкмо излязахме да отидем да изпием по един билков чай в някоя билкова аптека, да си направим. И аз чувам ярабица. Викам, не може да има в София ярабица. И се огледах и гледам не повече от 500-550 метра от мен е ярабица. И се загледах да я видя с каква окраска е. И ми се стори, че малко ми е замъглено и се притесних и се върнахме в апартамента. Отворих интернет и се оказа, че или имам конюнктивит, или микроцефалия, или глаукома. Тогава си закупих всичките лекарства за двете години първа фаза лечение на трите заболявания. Обаче те се оказаха много скъпи. И изхарчих парите от къщата. Нямам пари достатъчно да си продължа интернета и сега не мога да разбера как да продължа втора, трета, четвърта и пета фаза от лечението. И нямам интернет от 4 месеца, но ми прави впечатление, че откакто нямам интернет, съм здрав. В целия блок само аз нямам интернет, всички са болни, само аз съм здрав. Yeah, yeah, oh yeah, what condition my condition was in. I woke up this morning with the sun down shining in. I found my mind in a brown paper bag, but then